И здравейте хора, аз съм Нина 2584 и днес ще играем на самостоятелна игра, ще оцеляваме и нека да започваме. Ще си кръстя сървъра. Името ми, разбира се. Survival ще включа командите за всеки случай, ако например умрем. Бонус чест, айде ще го вземем. Ай, стига бе. Да пак трябва да го създам. И мисля да започваме. Мисля да снимам една поредица как оцелявам. Защото много отдавна не съм качвала клип. И разбира се, трябва да кача, защото може да ви е скучно. И ето вижте къде на спауна. Ето го честа. Добре, за сега има хубави неща. Ще взема честа. Като някакви кръци. Така. И торчовата обратно. Торчовата. И торчовите мамилаги. Така. Зайче, байче. Какво правиш тук бе? Тей. Малко на неудобно място ни спауна, но започваме да оцеляваме. Ама ние не може да тръгнем напред. Не е казано, че трябва да живеем тук. Добре, там не ми се ходи. И там е някакъв малък остров, но първо ще съберем дървце. Може би да не харесате това дърво, но сега да спална тук и achievement. Спалнане тук и няма как да вървим и да търсим. Други ми направо справим къща, защото всеки момент може да стане нощ. Ако ми са пуснати чудовищата да убият и така. И аз мисля да почвам да я правя тук. За първия епизод ще е малка къщичка. Няма смисъл още от сега и да е голяма. Иначе ще правя поредица на Survival. Аре бе, тъс трева, колко бавно са маха. Така. И ето ние започнахме. Ще направим първата миниатюрна къщичка. Миниатюрна, ами то си така все пак. Ето къще има за стъкло. Не, иначе поне аз може да живея тук. Ама не се знае. Защото все пак едно неудобно място са на спаунали. Може да продължа нататък край морето, океана или там, каквото е, който си чеде. И тук сега ми трябва пръст. Ако ви хареса поредицата, дайте един палец нагоре. Ако не, пишете в коментарите. Да няма смисъл да я довършвам. Да започвам да. И ако не ви хареса това дърво, ами какво да направим? Ето е, миниатюрна къщичка, разбира се. Сега, за начало, ще си направим крафтинг. Да, ето ме мен. Алекс съм, не знам защо. Може в сървърите съм с моя скин, но айде, така. Ей, имам 2 честа.
Сега, тук ще се оставя това и... А не, торчовете ще ми трябва да мога да осветя. По-късно ще и направя и таван. И сега тръгвам за дървце. Там виждам нещо. То пак пустиня. Пак ли сега чекман, бе? Нали 54. Така. Ще играем също и Skywars. Всъщност аз днес ще кача този клип. Извинете, някой ми пише на скупето. Извинете. Така. Как да си довършим сега къщата? Да. Пак ни трябва отново пръст. Не, няма с бразвата. О, там виждаме Sugarcane. Тъкмо. Дърт. Така. Така. Ще дигнем къщата с още един слой, защото ще стане много нисичка. Пък аз по-нататък, като събера още такива дръвчета, като се развия и може да се направя по друг начин, може да ми на 2 етажа, но по-нататък. Мале, сега ако ми кажа, че дървото няма стигне. Оф. Значи как? Разбира се. Към. Тей. В този епизод ще направя само къщата, дори къщата няма да успея, защото все пак нямам толкова време. Аз иначе ще си продължава поредицата. Ако на вас ви хареса, абонирайте се, харесайте клипа и тъй. Просто знае какво да правите. Така, сега тръгваме на къде? На къде? На мен ми трябва пясък на къде? Аз и камък, кой ще няма, много смисле. Двайсет пясък, добре. Как налагана. Така. Стигам за дърво и мисля това да е за клипа. Нали, защото сега да направя някаква врата да не влезе нещо чудовище, нещо. Вземето май е мой да щупи вратата, майче.